Хората продължават да дават пари за добавки, които в най-добрия случай могат да им допринесат 1% резултат, вместо да се фокусират върху това, което ще им донесе 99% от резултатите, а именно тренировки, хранене, сън и стрес. Вместо да давате 200-300 лева за добавки, много по-добре би било да инвестирате в треньор, от който може да се учите. Това ще ви предпази от контузии и болести като сърдечно-съдови заболявания, диабет тип 2, остеопороза и други. Правилната тренировъчна програма спрямо вашето ежедневие и физически нужди е изключително важна за прогрес. Следенето на добрата техника на изпълнение на упражненията гарантира успех. Като треньор наблюдавам, че масово хората в залата не знаят какво правят. Всички говорят колко е важно храненето, но и тук хората масово правят глупости, като кето диета или не знам си каква си диета. Да не забравяме така наречения йо-йо ефект или както е по-правилно да се казва, ефекта на необразованите. Съня и стрес са изключително подценявани, като сънят е по-ефективен от всяка добавка, а ниските нива на стрес спомагат по-доброто възстановяване. За повече информация относно тренировки или хранене може да ме последвате или да ми пишете на лично съобщение, ако искате да работим заедно.